Той се настани в ляво след появата се в игра. Деле Али се измести към десния фланг. Подаване сега към Лерой Сане. Това ще се окаже най-лесният гол в неговата кариера. Манчестър Сити повежда в резултата. Юго Лорис се видя принуден, излизайки след... Имаше моменти в тази среща, когато Тотнъм изглеждаше недостатъчно стабилен. Това беше един от тях. Не може да бъде винен само Юго Лорис. Доста изостана и Ерик Дайер. Самия Лорис се поколеба. В крайна сметка можеше да играе с глава, но се размина. Лерой Сане овладя топката, оттам нататък всичко беше съвсем лесно. Имаше наистина най-лесната задача на света. Няма. Отаманди. Стърлинг. Де Бройне е централната фигура. Стърлинг центрира. 2-0 за Манчестър Сити и това е още един кошмарен момент за Тотнъм. Много широка усмивка. Няма, чакаше свободен удар, не получи такъв. Рахим Стърлинг използва пространството. Това не беше добро центриране от страна на Рахим Стърлинг. Изглеждаше като съвсем лесна задача от страна на Юго Лорис. Вместо да задържи топката, след като първоначално посегна с ръце към нея, обаче Юго Лорис остави тя да продължи движението си. Изпусна от контрол. Кевин Де Бройне чакаше само това. Така че Рахим Стърлинг получава асистенция, въпреки не до това впечатляващото центриране. Юго Лорис прави по всяка вероятност един от най-лошите мачове в цялата си кариера. Деле Али. Кейн не успя да покаже добър контрол. Локър позакъсня Гаел Клиши. Тотнъм се връща в играта. Страхотен гол на Деле Али. Видяхме печеше гол. Ето какво се случва. Ето момента, в който Хари Кейн губи топката. Гаел Клиши се колебае, въпреки че е по-близо до топката в страна с Кайл Локър. Кайл Локър достига до нея. Има пространство за центрирането. Центрира по феноменален начин. Великолепно центриране наистина. Доста напомня на един от головете, които Тотнъм постигна срещу Челси. Комбинацията беше същата. Центриране на Ериксън. Кейн. Хитро! 2-2! Хюгминсон. Тотнъм изравнява резултата секунди или най-много минута, след като имаше толкова спорна ситуация в неговото наказателно право и точно и головете, които той допуска. Малко спорно дали нямаше засада. Играта на Кейн е невероятна. Страхотна асистенция с пета и подаване към Хюгминсон. Може би самолета покриваше